Здравейте! Днес ще направим упражнение върху урокът алгебричен сбор, който взехме вчера. Да припомним как пресмятаме алгебричен сбор. Първо, проверяваме дали има противоположни събираеми и ако има, ги унищожаваме. Знаете, зачерквахме ги 2 по 2, тъй като техният сбор е 0. Подчертаваме числата с еднакви знаци по един и същи начин. Намираме сбора на положителните числа, отделно сбора на отрицателните числа и най-накрая получените две числа събираме по правилото за събиране на числа с различни знаци. Започваме с задача втора. Ще пресметнем първия пример, който е по точка А. В примера няма противоположни числа. Нека да подчертаем всички положителни с по една черта, всички отрицателни с по една вълнообразна, например. Събираме всички положителни. 1 плюс 9 е 10, плюс 2 е 12. Сбора на отрицателните ще бъде отрицателно число. Събираме техните модули. 7 плюс 6 13 и 5 18. И накрая сравняваме модулите на двете числа. На числото 18 модулът е по-голям, но това полученото число ще бъде с отрицателен знак. 18 минус 12 е равно на 6. Минус 6. Пример Б. Виждаме, че имаме две противоположни числа, които можем да унищожим. Ще си подчертаем положителните. 9, 1. Ще подчертаем отрицателните с друг знак, след което ще съберем положителните. 9 плюс 1 прави 10, отрицателните 12, и 3 15, 5 20. Научихме 10 минус 20 е равно на минус 10. Задача трета. Имаме да пресметнем два израза. Изразите са с скоби и в скобите имаме по няколко събираеми. Ще ги пресметнем по два начина. По точка А, първи начин. Препишете си примера. Ще му са равно, няма нужда да пишем, защото започваме всеки ред с А равно на. Първият начин е да пресметнем числата вътре в скобата. В скобата имаме едно положително и две отрицателни числа. Преписваме си това, което имаме преди скобата. Тъй като числото 7 само то е положително, ще го препишем. Ще съберем минус 9 и минус 3, което прави минус 12. След което ще съберем двете числа в скобата. 7 минус 12 е равно на минус 5. И след това ще се освободим от скобата. Знаем, че когато имаме знак плюс пред една скоба, преписваме числата в скобата, без да променяме техните знаци. И накрая пресмятаме 15 минус 5 е равно на 10. Втори начин. При втория начин първо ще разкрием скобата. Преписвате си израза, който имате.
и разкриваме скобата по правилото за разкриване на скоби. Знаете, че когато имаме плюс пред една скоба, приписваме числата с техните знаци. Пред 7 няма знак, това означава, че е положително число. Знаете, че минуса може да се изпуска, когато е в началото. След това отново си комбинираме положително с положително, отрицателно с отрицателно. 15 плюс 7 е 22. Минус 3 минус 9 е минус 12. И 22 минус 12 е равно на 10. В подточка отново ще решим по двата начина. Първо приписваме минус 17. В скобата очертаваме отрицателните с един знак, положителното с друг. Минус 6 и минус 5 е минус 11 плюс 8. След което в скобата събираме числата минус 11 и плюс 8, което е минус 3. И най-накрая вече разкриваме скобата. Минус 17 след скоба, от която имаме минус, так разкриваме, като сменим знака на числата. Минус 3 записваме вместо минус 3 плюс 3. За да разкрием скобата. И най-накрая събираме минус 17 с плюс 3, което е минус 14. Втори начин. Преписваме си израза. Този път първо ще разкрием скобата. Скоба, пред която имаме минус, разкриваме, като сменим знаците на всички числа, които са вътре в скобата. Започваме с минус 6. Минус 6 става плюс 6. Плюс 8 става минус 8. Минус 5 става плюс 5. След като разкрием скобата. И сега вече имаме алгебричен сбор, който е без скоби. Групираме си положителни и отрицателни. Събираме ги по-отделно. И най-накрая събираме двете числа, които са с ключово-положни знаци. Минус 25 е с по-голям модул, затова полученото число е отрицателно и се получава, като извадим модула на 25, извадим модула на 11. Задача четвърта. Разкрийте скобите и пресметнете. В условието пише да разкрием скобите, затова ще решим задачата по този начин. Преписвате си израза и започваме. 5,7. Пред скобата има знак минус, което означава, че всички знаци ги променяме. Плюс 3 записваме като минус 3. Плюс 5,7 става минус 5,7. Минус 8 записваме като плюс 8. И плюс 6,2 като минус 6,2. Обърнахме всички знаци. Сега ще си групираме положителните с отрицателните числа, но виждаме, че имаме две противоположни. 5,7 минус 5,7, които можем да унищожим и след това да групираме. Преписваме 8.
Минус 3 минус 6,2 минус 9,2. И получения резултат е минус 1,2. От точка Б отново първо ще разкрием скобата. Скоба, пред което има знак плюс. Как разкривахме? Като просто се освободим от нея и препишем всички числа с знаците, с които са, без да ги променяме. След това подчертаваме отрицателните, положителните, минус 3,1 трета, минус 7 и минус 5 трябва да съберем. Това са три числа. Първо събираме едното, от които смесени. Тук имаме две цели числа. Събираме целите части по-отделно и дробните по-отделно. 3 плюс 7 – 10 и 5 е 15. Минус 15. Числото 3,1 трета е единственото дробно, затова просто приписваме 1 трета. След това събираме положителните. 8,1 трета плюс 3. Получаваме 11,1 трета. Отново цяла плюс цяла, дробна плюс дробна част. Сравняваме модулите на двете числа. Модулът на минус 15,1 трета е по-голям, затова полученото число ще бъде отрицателно. И от модула на 15 изваждаме минус 15, изваждаме модула на 11. 15 минус 11 е равно на 4. Дробните части 1 трета минус 1 трета е равно на 0, затова получихме минус 4. Задача 5. Пресметнете по два начина. Първия начин. Първо си припишете израза. При първия начин какво ще направим? Ще започнем от най-вътрешната скоба, когато имаме повече от две скоби. Започваме от отвътре навън. Започваме от най-вътрешната скоба и първо ще съберем числата в най-вътрешната скоба. 5,6 минус 3,2. Всичко друго преписваме. Така, 5,6 минус 3,2 е равно на колко? 6 минус 2 е равно на 4. 5 минус 3 е равно на 2 и получихме положителното число 2,4, затова тази скоба е излишна. Да напишем още един ред. Минус плюс 2,4 имахме в случая. Това може да направя така да го запишем. Така. В скобата събираме двете отрицателни числа. Ще получим пак отрицателно число. 4 и 7, 11, 1 и 1, 0. 8 и 2, 10 и 1, 11. И най-накрая остана да разкрием последната най-външна скоба. Имаме минус пред скобата, което означава, че ще запишем противоположното на числото. Минус 11,1, което е плюс 11,1. И най-накрая ще ги съберем. Получаваме 28,1. При втория начин ще започнем с разкриване. Ще решаваме задачата с разкриване на скоби, като отново започнем с най-вътрешната. Преписваме всичко останало
И разкриваме скоба. Как разкриваме скоба, при която имаме ответ отрицателен знак? Ами всички знаци записваме техните противоположни. От минус става плюс, от плюс минус. Значи плюс 5,6 ще стане минус 5,6, а минус 3,2 плюс 3,2. Разкриваме следващата скоба. Минус пред скобата, всички знаци ги завърчим. Ще напишем техните противоположни. И най-накрая ще групираме положителни и отрицателни числа. Получения алгебричен сбор. Получихме сбор без скоби. Сега да съберем трите положителни числа. Получаваме 31,3 и от тях да извадим, от полученото число да извадим 3,2. Виждате, че получихме същия резултат. Хайде да решим някоя задача след урока. На 111 страница, задача първа. Ще направим пример Б. Препишете си условието на примера и да започваме. Оглеждаме го, виждаме, че имаме две противоположни числа, минус 1 втора и плюс 1 втора, които можем да унищожим. След това ще чертаем двете положителни, едното отрицателно. Събираме 3 с 1,5, получаваме 4,5 минус 0,5 е равно на 4. Втора задача по точка Б. Отново виждаме, че имаме противоположни числа 1 трета и минус 1 трета, които унищожаваме. И получихме, останаха две числа, минус 2 трети и плюс 5. Ще запишем числото 5, като първо ще сравним модулите на двете числа. Виждаме, че модула на 5 е по-голям от модула на минус 2 трети. Затова ще трябва от 5 да извадим 2 трети. Записваме го като смесено число. Какво правим? Прехвърляме една единичка към дробната част и ще го запишем като 4,3 трети. Едната единичка я записахме като 3 трети, за да може да вадим. И сега вече от цяла част изваждаме цяла, от няма цяла, от дробна. 4 цяло и колко ще стане? 3 трети минус 2 трети е равно на 1 трета. Преписвам следващия пример, защото не остана место за него. Примера с обикновени дроби, но всички са с един и същи знаменател. Затова няма да привеждаме към общ знаменател, ще се групираме положителните и отрицателните числа. 2 седми и 1 седма е равно на 3 седми. Минус 3 седми и минус 4 седми е равно на минус 7 седми. И от получените числа с различни знаци ще вадим от модула на минус 7 седми, модула на 3 седми, което е минус 4 седми ще получим. На задача трета
Правим пример Б. Запишете си условието. Разкрийте скобите и пресметнете условието на задачата. Значи първо разкриваме скобите. Имаме минус пред скобата, което означава, че всички знаци ще трябва да запишем техните противоположни. На числата да запишем противоположните числа. Минус 5 плюс 5, плюс 7 става минус 7, и минус 12 става плюс 12. Групираме положителни и отрицателни. Събираме положителните. 31 плюс 5 е 36, плюс 12 е 48, минус 7. Получихме, че B е равно на 41. Последната задача, която ще решим днес, е четвърта задача под точка Б. Пресметнете по два начина стойността на изразите. Първия начин, припомняме, че по принцип започваме от най-вътрешната скоба. Когато решаваме първи начин, ще съберем числата в най-вътрешната скоба, като си групираме положителни и отрицателни. Така, всичко друго приписахме. 19 плюс 2 е равно на 21. 21 минус 37 е равно на минус 16. Сега ще разкрием тази скоба. Минус има пред скобата, което означава, че минус 16, числото ще го запишем като плюс 16. 47 плюс 16 е равно на 63. И най-накрая събираме тези две отрицателни числа и получаваме минус 98. Втория начин ще разкрием скобата. Скобите, като започнем отново от най-вътрешната. Приписваме. Ще ви припиша условието тук първо. Така. Започваме от най-вътрешната скоба, което означава, че всичко останало го приписваме, като стигнем до скобата, разкриваме по правилата за разкриване на скоби. Пред скобата има минус, това означава, че знаците в скобата, знаците на числата от скобата ще ги запишем противоположните. Плюс 19, записваме противоположното му число, минус 19. Минус 2 плюс 37. Отново разкриваме скоба, защото решаваме по втория начин за разкриване на скоба. Отново имаме минус пред скобата, значи плюс 47 става минус 47, минус 19 става плюс 19, плюс 2 минус 37 и най-накрая групираме с подчертаване положителни и отрицателни числа. Събираме всички отрицателни числа. Минус 35, минус 47 и минус 37. Сборът има минус 119. И 19 плюс 2 е 21. На финала ще съберем числата с различни знаци. Отрицателно число получаваме от модула на 119 вадим 21 и получаваме отново минус 98. Виждате, че
И по двата начина получихме един и същи отговор в нашата задача. Довиждане от мен, приятен ден ви желая!